Здравейте! Ние в Top Rent A Car, освен автомобили, предлагаме и товарни бусове за всякакви нужди. А днес ще ви споделим нещо още по-интересно, защото ние от Top Rent A Car си партнираме с DHL. В по-натоварените дни от месеца, когато техните бусове не достигат, ние сме тези, които ги подкрепяме. Здравей! Какво ви накара да изберете партньорството с Top Rent A Car? Здравейте! В нашия бизнес времето е ключово и за това Top Rent A Car ни предлага гъвкави решения и готови бусове по всяко време, когато имаме нужда. Ако трябваше да опишете съвместната ни работа с 3 думи, кои са те? Отговорност, гъвкавост и стабилност. Защо е важно за вас да имате такъв гъвкав партньор като нас? Защото в днешно време логистиката не търпи изчакване. В лицето на Top Rent A Car ние намираме партньор, който винаги може по всяко време да ни осигури бусове и добри условия, да отреагираме на време, да не останем без коли и да можем да доставим пратките по всяко време и така клиентите са доволни. Благодарим ви много за отделеното време, пожелавам ви много успех и развитие за в бъдеще. Чао от нас! Ако и ти имаш товар, но нямаш транспорт, Top Rent A Car е винаги насреща да ти помогне.